Така, ето че дойде време за обяд. Тук има много храна. Можеш и ти да се приготвяш. Само за 5 евро. Ето. Няма друго такова място. Това ще снимаме витрините с храната. Само да приключим тук с планчета. Естествено има и готова храна, но аз обичам да си я приготвям сам. Още веднъж, само за 5 евро обяд. Ресторанта се намира в Хорба, Каталуния. Така, само да поясня, на плочата, на която готвим, има сензор и когато съм зад нея, тя се задейства, като се отдалеча и изключва автоматически. Още не се е напълнил ресторанта. След малко ще снимаме витрините по-отблизо, както ви обещах. Витрините с готовата храна имам предвид. Тук сме почти готови с месото. Още веднъж, за което сега се включва, намираме се в ресторант Хорба, който е на веригата Бонарея в Каталуния. Обяд тип бюфет или бара либре, както казват в Испания, само за 5 евро.
той тир паркинга отвънка, където се спират камионите. Сетките почти са готови, още малко. Тук е един лек обзор на ресторанта, доста е голям. На което му е харесал ресторанта, може да отбележи един лайк и ако има възможност да го посети. Много е хубаво, аз много обичам да спирам тук. Хората и хартия са ни оставили. Абе, както трябва да бъде. Всъщност аз малко се смена чинията. Един момент. Тук ще сложа готовото месо. Ще веднъж да поясня, за което сега се включва. Намирам се в ресторант Хорба, Каталуния, който е на веригата Бонарея. Тук обяда струва 5 евро. Ето. Има много храна, включително и ти сам можеш да си приготвиш, както аз обичам да правя. Ето тук съм готов с месото. Тази бележка трябва да се пази за десерта после. Набираме я и отиваме на салатите. Първо си оставя месото. Айде малко морковчета. Така, тук има томат. Тук
Айде малко сервичка. Лук задължително. Така. Това е моята салата. Само да видим къде е оцета. Perdone, винагре, aceite, ¿dónde está? Sí, aquí en medio. Tiene para alimentar. Aquí, vale, gracias. Те хората са го измислили. Тук се слагаме зехтинчи, екстра вирхен. Продължително, обилно. Ето е малко оцет. Сол, естествено. Така. Това е обед. Така. Descubierto? Мале, грасия. Така, си вземем велички въжички. Както ви обещах, сега ще снимам витрините с храната. Салатите почти ги видяхте. Ето. Са десертите. Тук започва прясното месо. Избираш се и си го готвиш, както аз направих. И тук започват готовите стия. Ето хората как са го направили. Ето дай координати, ще ви изпратя. Ето един кратък обзор от ресторанта. Ресторантът е огромен. Ето тук е празно. Просто още е рано за Испания. Испанците обядват след 1 часа, наше време. Ето е планчета, където готвих аз до преди малко. Сега си взема нещо за пиене. Който не е обядвал, да му пожелая добър апетит. Аз започвам да се храня. После ще ви снимам и отвън как изглежда този паркинг. Страхотен е. Чао за сега, до скоро и добър апетит още веднъж, на който не е обядвал. Чао, чао.